Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Код Health TV. Аз съм Маги Ангелова и ще водя за вас рубриката «Психолог от дома». Теми ще разглеждаме най-различни, касаещи родителството, партньорските отношения, стреса, нашите мисли, как да помогнем на себе си, за да се справим с болката, която носим, как да намерим ресурсите си и още много интересни теми само при нас в Код Health TV. И днес започваме с една интересна тема. Ще обърнем фокус върху това как работят нашите мисли. В последно време живеем в много напрежение. Случват се различни събития и ситуации, които подсилват нашият стрес и тревожност. Какви мисли започваме да имаме в този момент? Всяка една мисъл, свързана с негатив и тревожност, може да привлича много други такива и в един момент да се потопим в един вихър от мисли, който започва да акумулира повече напрежение, защото се страхуваме прекалено много. И ние забравяме, че можем да бъдем водачи на нашите мисли. Ще тръгнем от тук, че ни тревожат много неща и да обърнем фокус върху това, че нашите мисли определят битието ни. Ние можем да станем съзнателни лидери и да управляваме нашите мисли. Вие можете да избирате по какъв начин да влияете върху вашето състояние, като бъдете екологични към мислите, към думите и към това какви действия ще предприемете за това, което вътрешно стои във вас. Натрапчивото отъждествяване с нашият ум е нещо, което много ни пречи. Мисля, че всеки един от вас усеща това натрапчиво въздействие, как ни залива купища мисли, които дори не можем да ги задържим и да ги уловим, и те само изискват нещо от нас. Така се създава един непрестанен, напиращ, мисловен шум в нашата глава. Този шум започва да ни пречи да открием царството на вътрешната тишина. Мисля, че всеки един от вас наистина има нужда да открие тази вътрешна тишина, да се върне към едно свързване, което да бъде по-комфортно и по-спокойно. Сякаш сме дали правото на страха и на негативните мисли да увеличат контрола, към който се стремим. Но замислете се, можем ли да имаме наистина тотален контрол? Манията ни за контрол докъде ни отвежда? До една илюзия, една лична лъжа, че ние не можем да изконтролираме всичко на всяка цена. Ако обаче зациклим в този фокус на контрол, ние ще изпаднем в едно състояние на омагьосан кръг. Да не можем да намерим отговори, решения и да предвидим всичко до край. Просто е нужно да се успокоим и ние можем да го направим. Защото изборът дали да създаваме ад или рай в живота си е наш личен избор, защото ние сме творци на живота си. Също така тези наши мисловни шумове, които някой път осъзнаваме, друг път безсъзнателно действаме и те присъстват там, но те създават нашите мисли, различни прегради от понятия, етикети, преценки, образи, претенции, мания за стремеж за контрол, чрез които да възприемаме света. И се заражда обаче едно несъзнателно чувство за отделеност. Една илюзия, че ни има нас и напълно отделеното от нас друго. Тази насоченост за отделеност от другите може да задържи този контрол, да създаде повече нагласа за конфликт и да се свържем с вътрешната борба и така да се увеличи повече страха в нас. Това са принципи, които са свързани с силата на война. Да, ние можем да воюваме, за да спечелим битките от живота и от изискванията, от предизвикателствата,
Но не можем да бъдем постоянно в тази битка на война, защото ще настъпи изтощение. Когато се натоварваме с прекалено много неща, без да осъзнаваме какви са ни личните граници, без да общуваме със себе си, като се задаваме въпроси, за да опознаем с какво прекалявам, кое не мога повече, защо не мога да потърся помощ, защо задържам толкова много негативни мисли, защо се опитвам да предвидя всичко лошо. Ако не го правим, ние ще се загубим в тази борба, в този войн, който в един момент ще започна да вижда всичко като врагове. От отвън врагове, вътре в нас врагове. А това докъде ще ни доведе? До нараняване. Достатъчно сме се научили да се нараняваме. Носим големи отпечатъци на трудностите от живота. Придобили сме мъдрост от тези наранявания. Не се съмнявайте, че ни учите. Просто в нашите срещи тук, в рубриката «Психолог у дома», ще обръщаме фокус да бъдете осъзнати, да се свързвате с тази вътрешна сила и мъдрост, да умеете да се задавате правилните въпроси, да използвате малки стъпчици, насоки и техники, с които наистина да подобрите връзката с себе си, с отношението, което носите в себе си, защото вашето отношение във вас е важно. Защото както вие се отнасяте със себе си, начинът по който създавате мисловните си програми и връзки в себе си, това ще е начинът по който вие ще общувате със света навън и през тези ваши вътрешни филтри ще прекарвате всичко, което отвън ви предложи живота, като запознанство, като емоция, като преживяване. Така че е много важно да разберем, че в един момент трябва да остави малко да почине този борец в нас, този войн. Вие ще кажете, да, но в момента е толкова критично, ние трябва да се борим, трябва да се оцелява, ние трябва да се страхуваме, трябва да предвидим всичко, трябва да прочетем максимално много, за да се предпазим. Трябва да мислим за това, че може да стане страшно. Но само се задайте още един въпрос. Аз изброих просто само няколко изречения. А това ако е всеки ден, ако го повтаряме по няколко пъти на ден, ако мислим само за това колко лошо е, мислите ли така, че ще създадем друго преживяване в себе си? Мислите ли, че така ще намалим тревожността? О, не! Тя става една генерализирана ежедневна тревожност, от която ние страдаме. Започват да страдат отношенията ни в къщи, защото напрежението оголва нашата чувствителност и тя започва да се проявява по различни начини. Но не забравяйте, че децата са най-уязвими, особено в този момент на стрес и на критичност. Те са свидетели на всичко, което се случва. Ние сами не знаем как да се справим като възрастни, а ние сме тези, които по ранг йерархия трябва да сме авторитета, да сме примера. Ние да сме тези, които да намерим начин да успокоим себе си, да си помогнем. Ние, които да създадем друг начин на възприятие и на подкрепа. Да говорим за тези нововъведения, които ще въведем в живота си. За да може по този начин децата да се поуспокоят и те да чуят една различна гледна точка. Забелязали ли сте, замислили ли сте се, как умът ни използва? Завладени сме изцяло ние сякаш от този контрол на ума. Сякаш той е като един лидер, а дори за някой той започва да се превръща в едно сенчесто чудовище, което да акумулира само мисли на тревожност, несигурност, страх, срам, критичност, да виждаме само пропуските, липсите. Това няма как да ни свързва с красотата, с любовта, с доверието. Тук се отключват само процеси, свързани с това как да се боря. Кое е лошо? Кое ме гневи? Защо не е добре? Как да се справя? Е много важният въпрос. Трябва да се върнем
към силата как да научим себе си осъзнато отново да ръководим нашите мисли. Да, правилно ме разбирате. Да ръководим нашите мисли. Ние можем да се свържем с други възможности. Как ние да станем един творец на мислите си, на преживяванията си, така, че да се почувстваме по-добре. Имате целият ресурс да го направите, цялата сила и възможност, защото вие не сте само творец на негативността, на нещастието, на съмнението. След като можете да бъдете такъв творец, можете да бъдете и творец на ресурса, на възможността, на разгръщане на радостта и най-вече това, което в последно време разговарям много с моите клиенти в индивидуалните ни срещи и терапии, да създадем осъзнато поле на доброжелателност. Тази дума е лечебна. Доброжелателност с благодарност, каквото имаме в живота си. С благодарност за това, което е било, така по-лесно можем да пуснем нещата, които се отиват от живота ни. Благодаря, че изпълни тази мисия за мен. Благодаря, че беше в живота ми. Благодаря на тази работа, която ми е дала възможност да науча някои неща. Да благодарим за всяко нещо. Това е ценен дар. Ние вътрешно оценяваме много неща. Но се замислете колко наистина произнасяме, валоризираме, превръщаме в послание с думи тази истинска благодарност за това, което носим. Изговаряйте ги. Гласът има значение и влияние. Той е част от нашата същност. Да изречем нещата означава, че сме готови да ги признаем, да застанем зад тях. И така да дадем обратна връзка на хората около нас, на живота. За това наистина ние как работим със себе си? Какво избираме да правим? Да бъдем един пример за промяната. Какво още можем да правим? Малки, първоначални стъпки, с които да започнете да се подготвяте в тази трансформация, защото нашите срещи ще ни водят към това да се трансформираме, да променяме живота си, да започнете да създавате нови разбирания. Всеки един от нас има нужда да се променя. Живеем много по навика, но много от навиците ни са вредни, много ограничаващи вярвания и модели носим, но не си даваме време и пространство да работим с тях. Забързани сме в навиците и задачите. Но тук ще оставяме малко навиците и задачите в страни. Ще ви провокирам да отворите пространство за вслушване, за вглеждане в себе си. Знам, че ежедневието ви е динамично. Ще ви давам съвети, малки стъпки, насоки и техники, които да бъдат лесно усвоими, така че да ги въведете в ежедневието си. Да въвеждате една психична превенция, едно душевно свързване, обръщане към интуицията и към ресурсният аз. Отдавна имаме нужда да отворим това пространство в себе си. Как можем да започнем сега в началото с едни такива подготвителни елементи и стъпки? Първо, много е важно да започнете да слушате вашите мисли. Да си зададете команда да бъда слушател на моите мисли. Вижте кои са вашите повтарящи се мисловни шаблони. Какво затвърждавате и предъвквате често ежедневно в живота си? Понякога мислите, те така започват наистина да си шушукат вътрешно една на друга, че ние нямаме време да се фокусираме върху тях. Но задайте си на гласа, искам да чуя как разговарям със себе си, какви са моите мисли. Ако ставаме от сутринта и виждаме първо негативните неща и започваме, ох, днеска ще бъде труден ден, няма да ми върви сигурно, сега да не взема да закъснея, детето ще отложи да ме чуе веднага, ще се напрегна, ще се изнервя. В офиса или в работата, може би с екипа отново ще имам разминаване, дали ще се свърши работата.
Вижте какви са вашите мисли, как възприемате себе си и реалността. Много хора ми писаха в последно време, че мислят прекалено много. Ето това е идеята за този мисловен шум, за това отъждествяване с множеството мисли. Мислят дори толкова много мисли, които ми пишат, аз не знам дали ще се случат тези мисли. Как да ги спрем тези мисли? Те стават по-силни. В един момент започваме да се задъхваме, започваме да не можем да поемаме дъх, да треперим. Минава толкова много време в това да мислим какво може лошо да се случи, как да се предпазим, да предвиждаме нещо. Да, ставаме едни сценаристи на едни филми. Не случайно битува израза, нали, всеки живее в собственият си филм. Но вие може да смените сценария, да изберете, да смените ролите, да видите уроците и поуките от досегашният филм и роли и да тръгнете в нов процес. Но когато твърде много умът ни бяга в мислите за в бъдещето или за в миналото, ние в този момент не сме в настоящето. Щом мислите толкова много отиват в бъдещето, да предвидим нещо или със съжаление към миналото, явно нещо в реалността ни харесва. Нещо може да ни притеснява, да не искаме да видим някаква истина откровена за себе си. Но в този момент вие можете да промените това. Да си кажете, не, аз ще искам да видя истината за мен. Ще започнете да бъдете осъзнати слушатели на вашите мисли. Това е първото нещо, да се върнете тук и сега. Какво мисля аз в този момент? Какви мисли минават в моето ежедневие? Какво е това отношение, което аз изпитвам и имам благодарение на тези мисли? Така вие ще си зададете една много важна команда. Себе наблюдател, себе слушател и следовател на моите мисли. Превърнете го дори малко като на игра. Така да се свържем и с вътрешното дете, защото ние сме твърде много в ролята на възрастните и влизаме в една така студенина, сериозност, конфликтност, притеснителност, които малко или много носят така една понякога и тъга, защото прекалено насериозно взимаме живота. А понякога трябва да го обърнем малко на игра. И по този начин вие да станете едни следователи на себе си. Така че първото отново ви казвам, за да започнем да бъдем изследователи, за да спрем този отъждествяващ, натрапчив, мисловен шум. За да намалим мислите да бягат напред в бъдещето, да предвиждат постоянно и да контролират. И да намалим влиянието на съжалението и пропуснатото от миналото, трябва да започнем да бъдем наблюдатели на нас в настоящето, на нашите мисли. Какво мисля в този момент? Как се чувствам? Какво е моето внимание в този момент? Къде е насочено? Къде ми тече енергията? Да си зададем въпроса, какво не искам да приема от реалността, щом като бягам в друго времево пространство на минало или бъдеще? Кое е това, което не искам да го видя като трудност? Защо искам да избягам от тази реалност? Защо не искам да назова това, което истински мисля и чувствам? Защо имам нужда толкова много от контрол? Мога ли да предвидя всичко? Защо не си позволявам да се предада с доверие на нещата, които се случват? Да, нужно е да започнем да се задаваме такъв тип терапевтични, да ги наречем, въпроси. Такива въпроси, които наистина в една терапевтична кабинетна среда ние много задаваме на нашите клиенти, за да може да сменят фокуса и да се обърнат към това да изследват процесите, които се случват. След това е нужно да се заслушате именно за този вътрешен глас. Но този вътрешен глас доста често е свързан с дадени оценки и той може да бъде много осъдителен. Тоест, ние да намалим тази оценъчност, защото когато мислите вървят, ние започваме, този е лош, ние не сме добри, как може да мислим това, така една критичност, осъдителност. Това още повече ни оказва влияние върху това да покачим тревожността, самокритичността или критичността към другия.
Така че малко отделете от този вътрешен глас оценките, образът на оценяване и този съдията, който гледа отново да определя правилно, неправилно, грешен, правилен. Това ще ви помогне също да намалите малко тази критичност и воинственост в себе си. Да осъзнаете също, че можете да спирате и променяте тези мисловни програми, когато обаче вие осъзнато си дадете намерение, да, аз избирам, да, аз съм готов да променям това, което не ме кара да се чувствам добре. Виждате ли как е важно да имаме ясна, гласова, с вътрешно намерение заявка за промяна? Ако вие обаче не си кажете, аз искам да променям, аз съм готов да поемам отговорност, аз съм готов да слушам своите мисли, аз мога да кажа стоп на този отъждествяваш ме натрапчев диалог с какво ще бъде, за да видя какво всъщност е сега. Ако вие сами не се кажете, реалността в момента е важна да я видя, защото аз живея днес и в този момент, много е трудно да успеете да извършите тези процеси, за които говорим. Те ще минават като знания през вас, защото ще ги споделяме тук, но това знание не е достатъчно само да го вземете. Истинското знание се проличава тогава, когато го превърнете в действие. Действието е това, което ще промени знанието в истински ресурс за вас. Иначе се превръщаме в едни лици, философи и много компетентни, защото сме натрупали едно знание, което само сме си го натрупали. Както има хора, които много обичат да си купуват книги, но рядко стига до там да ги отворят. Но иначе ние сме самочувствието, че сме си купили книги, за да се информираме и да научим някакви неща. Е, да, оправдания винаги може да имаме. Нямаме време, заети сме, влизаме в различни роли, времето вече е много интензивно, много сме изморени. Да, можем да имаме тези мисли и нагласи. Те ще ни създадат определено чувство, нали така? Това добре го знаем. Но вие ще изберете. Никой не може да носи отговорност вместо вас. Никой не може да ви отвори пространство. Никой не може да ви накара да правите нещо, което сте прочели. Единственият, който може да ви накара, кой е? Това сте вие самият, защото вие сте творец и лидер на живота си. Повтаряйте си го всеки ден. Превърнете го като ваша лична молитва. Ето, създавайте си такива малки провокации. Докато карате колата, докато спиете сутрин кафе, създавайте си тези нагласи на себенаблюдение и команди под лична егида на вашата отговорност. Превърнете посланията и намеренията си в молитва. След това, какво можем още да направим, за да се връщаме към настоящето, за да можем да влияем на тези наши мисли и състояния, като поставяме ясни граници? За да създадем малки моменти на немислене. Как ви звучи това? Да тренираме практика за немислене. Странно, нали? Ние сме само едни мисли и те завземат цялата ни същност и ежедневие. Но сме забравили да бъдем в тишината и в покоя. Ние в момента страдаме от липсата на покой и тишина. От това да намаляме нашите натрапчиви мисли. Ние сме свикнали от само да бъдем в това какво е било, какво ще бъде, какво трябва да свърша, какво още трябва да предвидя, на кого не съм се обадил, какво трябва да довърша, какво още трябва да науча. А, и в този момент ние може да сме на някакво любимо заведение, може да сме на някакво друго хубаво място, вършиме някаква дейност, но ние пребиваваме ли истински и цялостни в нея? Не. Ние може да не усетим храната, може да не усетим компанията, с която сме, може да не усетим красотата около това, което ни заобикаля, защото сме в мислите за нещо друго, за някъде другаде. Така няма как
да бъдем истински центрирани и щастливи, защото не стигаме в момента на това да мислим, да чувстваме и да се отпуснем единствено и само на мястото, на което сме, това, което правим като действие в този момент и да помислим малко само за това, което правим в този момент, за да бъдем в един синхрон с кое? С живота, който е в този момент. Действието, мястото, това, което ни заобикаля и това, което касае това действие и този момент. Опитайте се да бъдете наистина осъзнати за това. Много хора ми казват, ма как аз сега правя работа различна, не стоя в офис, толкова съм свободен, толкова ми е добре, аз си избирам работата, защото се занимавам с друг тип бизнес. Така ли? Добре, ти вече не стоиш в офис, казвам аз, обаче ти си в една твоя лична заблуда. Как така съм заблуда? Ми в заблуда си, защото ти стоиш да на ресторант, на кафе или на някакво друго място в парка, но през цялото време ти говориш по телефон. Ти обслужваш клиенти, ти обслужваш задачи, започваш да мислиш какво можеш да пропуснеш, какво да предвидиш, как да бъдеш точен. Тоест, ти отново си роб на едни друг тип мисли, които само те заблуждават, че ти истински преживяваш това място, на което си. Вижте вашите примери във вашия живот, за да може сами да убедите себе си. А да, май наистина е така. Това е точно свързано с възможността да си дадем една тишина, един покой, да се учим на немисленост. Много е трудно да стигнем до там, наистина да укротим мислите. Но само практиката, отделянето на време и постоянството. Наистина ви повтарям, постоянството е много важно. Много мои клиенти ми казват, аз го направих 1-2 пъти. В началото усетих промяна, добре се почувствах. Но след това една седмица, по-късно, те нещата пак се върнаха. Естествено, че ще се върнат, защото навикът е друг. Вие имате други стари навици. Ако вие не създадете постоянство за нови навици, няма как да промените дълготрайно нещата. Можете ли сега, ако никога не сте скачали на въже, или не сте карали колело, или не сте правили някаква определена дейност и нямате опит, да я научите с 2-3 опита. Няма как да стане. Ще я научите само когато полагате постоянно усилие, сте концентрирани в това, което правите. Да, в един момент тя ще се превърне в един нов навик и вие ще я правите много по-лесно. И тогава ще бъде много по-услужливо това, което ще ви се случва. Същото важи и с мисловните на нагласи и с работата, за която говорим тук. Малките стъпки с естествените дози, които може да въведете в ежедневието си. Присъствие в себе си и усета за реалността. Това е много, много, много важно. Ние да прибиваваме в себе си, да се задаваме нужните въпроси и да се огледаме къде съм аз. Защо мисли и създавам друга вътрешна реалност, която ми отделя от истинската реалност днес. Само така ще можем да намалим всички тези въпроси, които ми ги зададаха много хора в писмата. Как може да намалим този братве шум на нашите мисли? Как може да намалим тази натрапчивост? Как да спрем да се задъхваме? Именно когато се свържем с реалността и упростим нашето мислене до там, че то да бъде в услуга на това, което правим сега. Какво друго можем да правим? Да се свързваме с тялото е един много важен процес. Защо? Защото когато сме в мислите, ние акумулираме твърде много енергия чрез нашите мисли в нашия ум. Задържаме едно напрежение там. И започваме да прекъсваме усета и връзката с тялото. Ако искате да спрете този фокус на твърде много мислене, да си почините от мислите, трябва да си даваме по 5-10 минути насочване осъзнато на енергията и фокуса от главата и нашите мисли в тялото. Казваме, сега свалям тази енергия, този фокус в тялото. Нека да усещам тялото си. С моите мисли, с моите намерения да обиколя своето тяло вътрешно. Как се чувстват мускулите, как
е отпуснато тялото, как усещам ръката си. Правите си една вътрешна медитация във връзката с тялото. И ще видите как вие започвате да се учите да направлявате мисълта къде да ходи. Мисълта как да работи с вас. Мисълта какъв фокус да направи. Да, с тази малка практика. Първо, като казвате да слезе мисълта в тялото, да обходи него, да го усетите него, вие по този начин ще видите как ще намалите другите мисли. Другото, което можем да направим, това е като прогресивно мускулна релаксация. Това е една много хубава практика. Това е техника, която много може да ви помогне. Можете да намерите информация за нея, как да си я направите и да въведете в ежедневието си в интернет или в някоя друга наша среща мога да ви разкажа повече за тази техника. Но имаме толкова много достъп до информация, просто можете да използвате за успокояване и намаляне на тревожността, стреса на треперенето в тялото от пренатоварването и тя ще ви помогне също, за да се намалят тези натрапливости в нашето мислене, т.е. да успокои малко тревожните мисли. Също така е много важно да имаме един фокус на вниманието в настоящето. Винаги да си казвате, чакай аз къде се намирам в този момент, да се върна към настоящето, да бъда наблюдател от това, което ме заобикаля. Ако усетите, че ви става напрегнато, започне нали, да идва едно такова тревожно, по-задържано състояние. Ако видите, че мислите твърде много ви завземат, се казвате стоп в този момент. Сега избирам да насоча фокуса върху това да си огледам какво е около мен. Огледайте предметите в стаята ви, в кабинета ви или в къщи. Отидете на прозореца, вижте нещо навън, като дърво, като листо, като път. Ще видите как ако правите пък тази практика на наблюдение на реалността в настоящето, отново 5-10 минути това ще намали отново тревожността и бягството на мислите към всичко, което може да се изисква и да се случва. Така че това са малки неща, които можем да започнем да правим и да зареждаме за себе си. Също така е много важно нещо друго, което може да направите, за да намалите отново тези бъртвежи и тревожност. Да чувате звуците около вас. Ние имаме сетива, 5-те сетива. Ние се храним чрез тях, като взимаме информация от отвън и през 5-те сетива след това, това, което чувстваме, го излъчваме навън. Да се свързате с звуците, които чувате. Давате си нагласа да медитирам в това да се свържа и моите мисли, моята енергия да се насочи към овладяване и чуване на звуците около мен. Друго, което можем да направим е свързано с това наистина да се наблюдаваме през сетивата, които ни хранят. Когато седнем някъде да си задаваме въпроси, хубаво ли е това, което виждам, удобно ли ми е това място, вкусно ли ми е това, което ям, да помириша това, което ще пия или това, което ме заобикаля като аромат. Т.е. да си говорим на сетивата, за да може да се върнем тук и сега в това, което правим, в тялото, което говори за това, къде е то в този момент и как можем да се свързваме с информацията и чувството през тялото, което може да ни даде. Така че вземете тези малки дози и стъпчици, в които можете да започнете, за да може да тръгнете в този процес на изследване на себе си. И това е една много важна база за подготовка, за намаляне на нашата тревожност, на хаоса в мислите и да се връщаме тук и сега и да станем осъзнати наблюдатели на себе си в реалността и да намалим това, което мислите ни могат да ни карат да бягаме от себе си.